Тази сутрин продължава. През изминалите седмици неведнъж ви разказахме истории най-различни за това как една ваша сметка, в случая за топлофикация, дори минимална, дори 10 лева, може да набъбне до стотици, пък и до 1000 лева. Например, с това, че вие просто сте задлъжнял не към топлофикация, а към всичките по веригата. Частни съдебни изпълнители, съдебни такси и всичко, което допълнително ви се отежнява или се слага като камък на шията. Дали обаче, освен едно въже, могат да ви бъдат вързани още няколко въжета? Стоян Георгиев ще ни разкаже сега подробностите. Здравей, Стояне. Здравей, Тони. Как можем да се спасим, да се избавим от евентуалните злоупотреби от страна на фирмите, които събират дългове от съдия изпълнителите? Това ще си говорим сега, като припомним първо една история, която ви показахме в края на миналата година. Всъщност това беше поредица от истории за възрастни хора, които са осъдени от топлофикация за това, че те изобщо не са имали парно, но така наречената такса сградна инсталация, след което са предадени на съдии изпълнители. Тези хора, това, което разбрахме от историите им, че освен, че те са осъдени в единия случай 2000, в другия случай за 3800 лева, в крайна сметка сметката им достига за това, което те дължат до 6000 лева. Има ли злоупотреба? По начина, по който тази сума е събрана и как хора, притиснати до стената, бедни хора, са принудени да плащат огромни суми заради това, че нямат пари да си платят парното. Нека ви припомня историята на една пенсионерка от квартал Люлин, която разказва как от 3800 лева, осъдена от топлофикация, сметката е стигнала до 6000 лева. Аз получих запор на пенсията. Нямам друг доход. Само пенсията ми е доход и ми се превеждаше в една банка. Те написали до всички банки, защото милионери. Във всички банки може да имаме сметки. За всяко нещо са начислявали такси за всяко писмо до всяка банка, за наша сметка, примерно. Това го плащате вие? И до съда стигна до съдия изпълнител от 3800 лева, прогнозни. До съдия изпълнител стигна към 6000 близо. И всеки ден се увеличава. След като показахме тази история, с мен се свърза адвокат Десислава Филипова, която сега е тук в студиото. Тя ни каза, че историята, която е чула за жената, тя е разбрала и като адвокат видяла, че има злоупотреба от страна на съдия изпълнителя. Каква точно е злоупотребата? Добро утро, госпожо Филипова. Най-вероятно добро утро, тъй като не съм се запознала с документите, но това, което чух за банката, предполагам, че частният съдебен изпълнител само е изпратил запорни съобщения, а е таксувал всяко запорно съобщение като наложена такса по тяхната тарифа за запор. За да има реално наложен запор, е необходимо лицето да има авуари, да има наличности по банковата сметка и чрез този запор да бъде разпоредено на банката, да бъде забранено тези пари да бъдат превеждани на длъжник. За да стане по-ясно, нека покажем една графика, в която се показва как, когато съдия изпълнителите имат право да запорират сметките на длъжника, те имат право да изпратят писма до всяка една банка в България. В България има 24 банки, като тази такса те имат право да начислят 18 лева, така ли? 15 лева без ДДС. Без ДДС 15. Така. И по този начин се стига до сумата, каквато и с жената, която показахме, 432 лева, която тя плаща, защото съдия изпълнителя е изпратил писмо до банка, за да каже банката, че жената няма пари. Нека само да припомня на уважаемите зрители, че едно писмо струва 70 стотинки да се изпрати от София до София. Ако сложим 18 лева сравни с 70 стотинки, няколко хиляди процента печалба за тази услуга. Законно ли е това? Това е нарушението, защото когато няма реално наложен запор, те не би следвало да таксуват това действие, изпращането на писмо, като извършване на запор. Това е едно от най-честите им нарушения. По принцип, редица частни съдебни изпълнители надписват такси, като не издават така нареченото постановление за разноските, което е обжалваемо пред съд. Всеки частен съдебен изпълнител е длъжен да издаде такова постановление, длъжен е да издаде и сметка по техния член 79 от Закона за частното съдебно изпълнение, от което да е видно какви реално действия е извършвал и как ги е таксувал, за да може длъжника да се ориентира и да защити правата си. Запознате ли сте и с други такива случаи, когато съдия изпълнителите злоупотребяват с положението на длъжника и го натоварват с ето такава сума за изпращането на едни писъмца, които казват няма сметка?
Реално доста често се случва на практика частни съдебни изпълнители да злоупотребяват, да надписват такси, но това не е единственото нарушение, което съм констатирала. И когато си говорихме с вас, както вече разказах, вие ми споменахте за няколко фрапиращи нарушения, които вече са практика. Може ли да разкажете за това раздробяване на дълга, дори от 100 лева да бъде раздробен на парчета, така че всяко едно парче да следва цялата процедура, която набавя нови такси? Първо искам да подчертая, че това е едно от многобройните нарушения. Може но да го определено е разкажете него, така, че да разберат хората. Дълг, който да кажем е 1000 лева. Едно лице се е снабдило с изпълнителен лист, след което учредява еднолични дружества с ограничена отговорност. Различни субекти юридически. На които той обаче е едноличен собственик на капитала. Раздробява дългът от 1000 лева на по 10 лева и се образуват отделни изпълнителни дела, като се таксуват както адвокатски възнаграждения или юрисконсултски за отделно дело, така и таксите на частните съдебни изпълнители. И за всяка една от тази раздробена сума може да се стигне до тези такси. Аз съм намирала съдебна практика в такива случаи за дълг, който от 1000 лева е набъбнал до 4000, близо 5000. Законно ли е това? За мен не е законно, само вече опираме до съдебната практика, която е противоречива. Виждала съм съдебни състави, които приемат, че е на лице за обикаляне на закона, отменят действията на частния съдебен изпълнител. Има и други, които са приемали, че имат сесия, която е валидна. Така че искате да кажете, това, че хора имало, които са обжалвали тази задължително обжалвайте. Вярно е, че съдебната ни система е в състояние на будна кома, няма еднопосочна съдебна практика, но обжалвайте. Това е начинът да получите справедливост и защита. Накратко може да дадете и други примери на злоупотреби, които имаме, защото след малко Антон Хекемян ще разговаря с Георги Дичев, председател на Камарата на частните съдебни изпълнители, и тези въпроси, които възникват тук, директно са отправени към него. Други злоупотреби ли може ли набързо да дадете като пример? Наскоро се натъкнах на един също доста фрапиращ случай. Едно лице като физическо лице има дълг. Частен съдебен изпълнител Стойко Аспарухов изпълнява срещу неговата фирма, което е абсолютно недопустимо. Физическото лице, мой клиент, печели дело срещу частния съдебен изпълнител и го осъжда за вреди. Печели гражданско дело, в което се признава, че има дълг частния съдебен изпълнител за това, че той незаконно е изпълнявал срещу неговото имущество на фирмата му. След което частният съдебен изпълнител започва да се укрива и да не изплаща своето задължение. Отнет ли му лиценза? Не, но искам само да подчертая, че срещу него са водени 2 наказателни дела. Второто дело е водено от моя клиент, за това, че съгласно нашия закон, ако не изпълни свое задължение, независимо кое лице, включително и частен съдебен изпълнител, подлежи на наказателна отговорност. В момента Стойко Аспарухов има 2 присъди, но тъй като не е санкциониран с наказание лишаване от свобода, а съгласно закона за частното съдебно изпълнение... Разбирам ви, това означава, че той не подлежи на отнемане лиценз. Не подлежи на постоянно отнемане. Подлежи на забрана до 5 години. Вече не знам какви действия. Тони, чу този случай. Нека от този конкретен случай започнем при теб, господин Дичев. Георги Дичев е при нас председател на Камерата на частните съдебни изпълнители. Чухте и за случая, в който съдия е осъден, частен съдия изпълнител е осъден, но няма последствия за това, че той не е изпълнил задълженията си, това, което е установил съда. Ние не сме запознати с този случай. Колежката не ни е сезирала, но специално за въпросния съдебен изпълнител Камерата по друг повод извърши проверка. Така отиде един екип от проверяващи при него, установи нарушения, така че там дори в момента е поискано временно отстраняване от длъжност, докато трябват производствата дисциплинарните срещу въпросния съдебен изпълнител. Камерата е сезирала дисциплинарната комисия, тя се е произнесла с решение и в момента въпросът е във Върховния касационен съд, така че ние сме направили каквото трябва по този случай. Знаете за случая? Не по конкретния случай, а по друг имам предвид случай като поведение на съдебния изпълнител. Друг случай, в който ние сме констатирали нарушения и съответно сме реагирали адекватно. Но да тръгнем малко... Да тръгнем от това, което беше последно като сигнал, защото изглеждаше най-скандално за това раздробяване, че всъщност ти можеш да станеш жертва на една редица... Неразбиране, съдебните изпълнители нямат нищо общо с това раздробяване. Тук става въпрос за злоупотреба с права от страна на определени лица. И специално Камерата на частни съдебни изпълнители мога да кажа, че първа реагира по този проблем още преди 2 години. Като ние взехме всички необходими мерки, които имаме, въпреки че по закон нямаме правомощие да се месим. Просто предупредихме нашите членове, че е налице такава схема, която се използва за
източване на така силни икономически субекти. А кой стои зад тази схема? Могат ли да бъдат спрени тези частни схеми? лица, които злоупотребяват. Ние заедно и с Министерство на правосъдието сме правили срещи по този проблем. Сезирали сме нашите колеги, съдебните изпълнители са запознати и общо взето виждаме, че поради това, че съдебните изпълнители отказват да влизат в тези схеми, лицата ги модифицират непрекъснато, измислят нови варианти, включително това вече да се обръщат с сесиите директно към съда. Тоест изпълнителният лист да не бъде издаден един изпълнителен лист, а да бъдат издадени 100, например, на отделните лица, които са купили частично от дълга. За да се заобиколи. За да може законно вече да дойдат при съдебния изпълнител и той да не може да им откаже, защото ние изпълняваме съдебни актове, ние сме длъжни да изпълним всеки един съдебен акт. И за да не може съда да го отхвърли по някакъв начин. Да, но доколкото така виждаме, съда за сега не допуска тази порочна схема да проработи, така че мисля, че нещата добре, но по основния въпрос има ли наистина злоупотреба с право? С това натрупване на задължения към хората, които не са си платили просто сметка от 10 лева. Не може ли просто да се намери друг начин да бъде платена тази сметка, отколкото да се задлъжне и човека да трябва да плати накрая 1000 лева? Тази схема, която вие показвате, тук се говори съдебен изпълнител, но всъщност хората не знаят, понеже ние сме на края на веригата и ние, когато връчим документите, вътре са включени всички разноски, които са преди това. Виждате по схемата до 55 лева държавни такси на съда, минимум по наредбата е 300 лева адвокатското или юрисконсултско възнаграждение, това е пред съда. След това имате 350, пак казвам, минимум пред съдебния изпълнител и дълга става 805 лева преди изобщо съдебния изпълнител да е начислил 1 стотинка такси. Не говорим, че има и лихвени неустойки по договорите, които също се включват в изпълнителния лист. А това не прилича ли на още по-голяма схема за едно задлъжнение от 10 лева, задължение на човек, който не си платил сметката за топлофикация и то за сградна инсталация, да му дойде частен съдия изпълнител и да си получи в случая той всички тези такси на фона на 10 лева, които ще получи топлофикация? Трудно ми е да кажа. Нали, това вече е въпрос на преценка на самия кредитор, но определено при малките задължения се получава огромен дисбаланс. Камерата този проблем го постави преди няколко години още. Инициирахме срещи с омбудсмана тогава, господин Пенчев, и с Асоциацията на банките. И всъщност именно поради този проблем се опитахме поне в частта съдебно изпълнение. Колежката спомена за запорите. Това е единственият случай, при който е възможно да се постигне тази диспропорция, заради това, че има банкова тайна. И в България съдебните изпълнители не знаят къде физическото лице има сметки и какъв е техният произход на средствата по сметките. Съответно, може да се наложи по искане на кредитора запори във всички банки и тогава дългът ще стане много голям. Именно затова ние направихме съвместно с Асоциацията на банките една електронна система. При условие, че няма запор, нали? Точно това... Ами не, той разход да се прави, защото съдебен изпълнител изготвя съответния запор, документ, друг негов служител го носи до съответната банка, така че разходът е направен вече. Аз говоря за друго. Изработихме така наречените електронни запори, за които камерата от години настоява да се въведат. Те ги има като норма в Гражданско-процесуалния кодекс. При тях дори 30 запора и 50 и 100 банки да станат в държавата, таксата ще бъде само 18 лева. И аз пак питам, в крайна сметка не изглежда ли като схема за източване на финансови ресурси от хора, които дори не са разбрали, че ги съдят, че има издадени изпълнителни за нас как да кажа, тя изглежда законно, но е недобра практика и становището на камерата от години е било... недобра практика, някой се облагодетелства. Е било, че това не трябва да се прави, когато констатираме такива неща, съответно образуваме дисциплинарни производства. Има няколко наказани съдебни изпълнители именно за това, защото трябва да се преценява дълга. За 10 лева дълг не можеш да наложиш запори на всички банки и да ги таксуваш на длъжник. Това е недопустимо. Имаме реплика обаче. Хората. Между запор и запорно съобщение, т.е. писмо до банката, има огромна разлика. Има богата съдебна практика, в която такива такси, налагани само за едни писма, биват отменяни. Както и за цесиите, ако ми дадете възможност, също бих искала да подчертая, че е въпрос на добросъвестност. Един частен съдебен изпълнител, той решава дали да поеме едно или няколко дела и винаги може да откаже. И в случаите, когато видите такова заобикаляне на закона чрез цесии, той, за мен, морала повелява да откаже. Кое да откаже? И тук вече трябва поемането на изпълнителното няма право да отказва дела и така както изпълняваме на топлофикация вземане, изпълняваме и срещу топлофикация и нямаме право по закон да отказваме. Считам, че частното съдебно изпълнение е изключително важно в България,
едно време беше безкрайно неефективно държавното изпълнение. Но в момента се създава обществена нагласа то да бъде отменено именно заради такива злоупотреби. И считам, че гилдията трябва да отреже тези тумори с хладен хирургически нож, за да оцелее. А то е важно да съществува. Абсолютно съм съгласен и контрол е приоритет на ръководството на камерата. Въпрос на морал ли е сега, ако при вас пристигне нещо подобно като изпълнение за 10 лева, да прекратите, да не се занимавате? По закон нямаме право да отказваме, освен в случаите, в които лицето, съдебният изпълнител, няма лични отношения с страните. Топлофикация само за последните месеци има заведени хиляди дела. Те не са за 10 лева повечето, така че случай е друг, но ако се върнем на темата за контрола, камерата е направила и прави в момента изключително много. Направиха се проверки на всички кантори в страната. В 35 са констатирани някакви пропуски или нарушения. Отправени са препоръки. Сега в началото на тази година ще направим втори кръг от проверки на всички кантори. Работим по информационна електронна система за мониторинг и надзор. Така че там нещата за нас са много важни и върват усилено. Последно да питаме, каква е злоупотребата с право според вас в случая? Защо се стига до там? Защото дългът е един, а се раздробява. И по този начин се заобикаля закона. И не съм съгласна с колегата, че няма възможност частен съдебен изпълнител да откаже дело, когато един кредитор отиде в кантората му с изпълнителен лист. Няма задължение по закон да поеме образува дело. На практика и на мен са точно обратното казва закона. Законът е категоричен, съдебният изпълнител няма право да отказва. Въпросът е друг, че може да прецени, че има злоупотреба с право и да откаже да начисли такива разноски, тези юрисконсултски, адвокатски възнаграждения, които това е злоупотребата всъщност. Тук няма злоупотреба от страна на съдебния изпълнител, има злоупотреба от страна на някой мним кредитор. Когато има голямо раздробяване на сумата. Това го правят самите кредитори, не съдебните изпълнители. С обобщение? Обобщение по-скоро бих искал да призова хора, които са пострадали, потърпевши от тази схема за раздробяване на дългове. Ние сме готови да им дадем думата, да покажем техните истории, тъй като съдебните решения, ясно е, че има такива случаи, но съдебните решения са скрити личните данни, така че не бихме могли да стигнем до някой, ако той самия не ни потърси, за да разкажем по какъв начин се злоупотребява с това така наречено раздробяване на дълга. Добре, благодаря. И дали в крайна сметка има злоупотреба с право и дали тя се толерира по някакъв начин? Само да подчертая, че злоупотребата с схемата, с раздробяването се прави обикновено срещу силни икономически субекти, а не срещу бедни хора. Там целта е да се източват дружества, които имат финанси и един дълг от 100 лева да стане 20 000, например. Благодаря.